Здравейте хора, аз съм вашия приятел Митко. Днес това е моя рожден ден. Искам да ви кажа, че няма да снимам от тук, защото, как да го кажа, че пък, сега ще дойдете, само да отидем някъде другаде и да кажа, че това е моя много специален рожден ден. Ако ме питате на колко ставам, на толкова ставам, възикам се на 9. И искам да ви кажа защо снимам това. За може да видите как изглежда един рожден ден в България. Искам да кажа също, че този фейскам, знам, че е малко отвратителен, но ще видите. Аре.